проблемите. Сега продължаваме с един по-интересен аспект на координацията и това е динамиката. Въпреки че динамиката, тя по-скоро се използва тази дума от музикалното и значение, понеже може да свирим нещо тихо, нали, и силно, но за да можем да го изсвириме, всъщност ни е нужна координация, както казах и в миналото видео. Даже пак ще демонстрирам. Нали, ако искаме да свириме най-обикновения бит, трите крайника да ударят с еднаква сила. И сега, ако искаме да речем фуса да удря тихо, ние вече вкарваме динамиката в уравнението и то само един от крайниците да свири по-тихо. Защото едно е с всички крайници да свириме силно или с всички крайници да свириме тихо. Друго е обаче с някои крайници да свириме силно, а с други крайници да свириме тихо. Това е вече по-висша степен на координацията. И днес ще покажа няколко упражнения. Първото, което ще покажа, е реално основата, която трябва да поставим, откъде трябва да тръгнем. Редуване, нали, на двете ръце. Само че вече ще го правим с динамика. Тоест аз ще свиря няколко удара силно, няколко тихо, няколко силно, няколко тихо. Сега с метроном. Сега, първо, динамиката е много важна от гледна точка на музиката. Сега, ако свирите метал или рок музика, там няма кой знае колко динамика, даже специално в метала, особено в по-тежките, нали, така, подстилове на метала, там даже е желателно да няма динамика. Но това е просто изискването на самия стил. Но ако искате да свирите друга музика, каквато и да било друга, освен, нали, по-екстремния метал, всъщност се използва динамика и динамиката е много важна. Така че тя първо е от музикална гледна точка важна. Другото, което е, когато свирите тихо, вие развивате по-висока степен на контрол. Защото когато ударя силно човек, в момента силата, която аз използвам, е само в началото на замаха. Тоест, ако на забавен кадър се движа, само ето в този миг аз използвам сила. От тук нататък палката само лети свободно надолу. И когато тя се докосне до кожата, тя само отскача и лети свободно нагоре. Тоест аз може да скача само в 10% от времето използвам сила. Обаче когато свириме тихо, ние не можем да оставяме палката да лети свободно, защото тя ще натежи и ще удари силно, нали, сама. Трябва да я контролираме. И точно този контрол, нали, ето например. В момента аз съм под постоянно напрежение. Не само когато удрям, а когато връщам палката. И точно това, така да кажем, е хубаво напрежение, което се създава, когато свириме тихо, ни развива много и техниката, не само координацията. Всъщност, едно нещо е добре да го мерите, дали може да го свирите, когато може да го свирите тихо. Ако не може да го свирите тихо, вие най-вероятно използвате така, като, да кажем, като извинение, нали, силното удряне. Всеки може да свири силно, обаче въпросът е да може да свирите тихо. Така, следващото упражнение всъщност е едно от най-трудните упражнения. Аз честно казвам, не съм го срещнал много, нали, хора да го свирят. И то е да свириме с голям замах на ръката тих удар и след това с малък замах на ръката силен удар. Например, ако така би звучал нормалния удар. Сега ще използвам същия замах, за да ударя тихо. Това нещо е изключително трудно, защото ни кара да се контролираме през цялото време. А другото, което е да форсираме цялата техника за кратък момент и с малко движение да изкараме силен удар. И сега ще ви го свира с метроном. Това активира две неща. Първо ни кара да се контролираме повече, когато замахваме и когато удряме тихо. И второ ни форсира да използваме целия потенциал на техниката си, когато удряме тихо. Това е много важно и това страшно много развива координацията. Така. Изглежда просто, но обикновено простите упражнения са тези, които дават голям ефект. Сега, следващото упражнение ще вкараме
наученото от предишните две упражнения, само че ще го свирим с 4-те каменика. Първо ще свиря и сърцето и с краката силно, после и сърцето и с краката тихо. Това е първото упражнение с клика, което сега ще свирим. Това е най-простият му вариант. Следващия вариант, евентуално, може да бъде да изсвириме един от ударите тих, останалите силни. Например, дясната ръка тихо. Да, всъщност сега няма да ги обяснявам един по един, директно ще ви покажа. Сега в този вариант тихия удар беше първо, първи, после втори, после трети, после четвърти. Упражненията за динамика всъщност наистина могат да доведат вашето свиране до едно следващо ниво. Цяла крачка, цял скок може да направите напред, когато свирите упражнения за динамика. Това е за днеска. Други път продължаваме с още малко по-осложнени упражнения. Благодаря ви. Чао!